Вишновия конструктор Попит Тетрис. Дали е конструктор, игра Тетрис или забавен Попит? Да, това е 3 в 1 конструктор Попит Тетрис. С меки силиконови елементи, конструираш всякакви форми и странни идеи. Решаваш логически задачи, разпускаш с Попит балончета или редиш любимия си Тетрис. Забавна игра 3 в 1 конструктор Попит Тетрис. Само от Chipotoys.